И здравейте! Добре дошли в моя канал и в днешното видео, което отиваме къде? В Лондон! За втори път ние, за тази година. Решихме просто този път без никаква причина да хващаме чантите и да отидем на екскурзия там. Тук сме на летището и чакаме, където една жена прекрасно дойде до нас и ни пита дали сме за Станстена. Пътуването беше дълго, както винаги. Да, много дълго. Естествено, трябваше да си поръчаме нещо и още тук започваме с това. Взехме си Pringles и кола. След това кацнахме и си взехме влака, като платихме 32 паунда на човек за двупосочен билет от Лондон Станстед до Тотнам Хейл. Пак ли го бърка? До Тотнам Хейл. Хале! Това ни е първия кадър от вече самия Лондон, а тук сме на нашата любима станция, спирка, както искате го наречете. Тук вече сме в хотела, стаята беше по-малка този път, бих казала. И ниска, но пак си беше хубаво. Само си удрях главата в това. Тоалетната беше същата, бих казала, нямаше разлика. И студена. Оправихме се и излезнахме. Първата спирка ни беше Wendy's. Бях го питала дали иска в Wendy's или в Чиполе. И естествено той искаше Wendy's. Беше грешка. Да, натъпкахме се и после не можехме да поемем нищо. И ядохме бургери, картофки, пълнен картоф и нещо като милкшейк. Беше хубаво. Тук се разхождаме, за да се срещнем с моята братовчетка и докато я чакахме, отидохме в Primark, което беше грешка, понеже всички бяха излезнали да пазаруват. И ми стана лошо. И му стана лошо от джегата, но имаше секция огромна на Stranger Things и беше страшно интересно да разгледаме. Той си купи чорапи и чехли, а това беше с едно портал. Тук вече излезнахме, похарчихме много пари там, честно казвам, не знам кое беше мое и негово, така че го пише общо. Отидохме в Chinatown, понеже исках да си взема едно сладко, което бях питала миналия път. Реално не му помня името, ето това. Аз едва се движех, въобще не можех да му се насладя. Да, мисля, че Wendy's много ни натъпка. Беше много мазно. Да, и реално когато отидохме на този ресторант, който е Лосол Пица, вече бяхме супер уморени и честно казвам, даже не ни се ядеш, което беше гадно, защото го чакахме още от миналото ни ходене в Лондон. Въпреки това пицата бих казала, че беше много хубава и като цяло не дадохме много пари. Чакаме си автобуса, реално ядохме пица, която вече сте видели и е много студено, даже сложих ръкавици. И шала, и шапка. Да, изглеждаме като гангстер. Вече се натоварихме на автобуса, пътувахме, не бих казала много време и бяхме вече в стаята готови да спим. Ден-2 и е време да поемем по нови приключения. Естествено деня започна супер дъждовно, което е типично време за Лондон. Дори може да имаш и сняг. Даже и сняг май имаше в някои части на Лондон. Отидохме в Теско и си купихме закуска. Освен това разглеждахме какво има, защото там има толкова готини намаления. Упси! Сега ще тестваме колата, която изпуснах. Така да, пепсито. Реално е gingerbread flavor. Limited edition, някакво коледно. Дано сега да избухне. Ще избухне ли? Сигурно. Виж какво проси. Аз съм про. Да. Така, нека видим. Реално за мен на вкус е следно и дадеш коледни бисквитки и пиеш пепси едновременно. Би потвърдил. Да, не е лошо, реално е хубаво. Просто е точно... Обязли би трябвало да има вкус на това. Да, но все пак най-хубавото си остава... Истината. Това. Пепси Макс Черри. Ако някъде го видите, опитайте го. Или ако идвате до Лондон, опитайте го. И опитайте България. Да, защото на нас ни отказаха. Питахме ги реално, ще го пускате ли? Те бяха, не. Имейл. Какво много хубаво, баба. Не.
Да, така че, да знаете, нямаме го. И като цяло не си спомням и в други държави да сме го набирали. В Германия не търсихме, в Италия няма. Да, в Италия няма. Тъй, че... Да. Излезнахме отново да се поразходим и исках да му покажа Tower Bridge. Реално, всъщност и аз не бях виждала Tower Bridge. Бих казала, че беше страшно красив. Малко ми беше страх, защото точно когато бяхме в средата му, започна да издава някакви много странни звуци, които наподобяваха тътен. Бях като край, сега се отворя, аз не мога да плувам. В смисъл, аз мога да плувам, но в тази вода не мога да плувам. Аз никога не мога, какво да правя? Той вика, ако падна, не ме спасявай. Ами, чакаме си автобуса. Не знаем кога е, реално има само нощната му версия. Чакай, къде е? Ето там. Нощната му версия и не пише кога ще е дневната, но да, отиваме към Build-A-Bear и към Big Ben. Качихме се на автобуса и потеглихме наобратно към Big Ben, мисля, че беше нашата спирка. Да. И естествено трябваше да се качим на последния етаж. На последния, втория етаж. Защото да са 10 етажа. Слезнахме, снимахме се, понеже трябваше да рекрейтваме една много важна снимка. И отидохме до Build-A-Bear, в което си бях мечтала да отидем още от няколко месеца назад. Дадох страшно много пари, но съм супер доволна от целия експириенс и мечето. След това си хванахме обратно метрото и се запътихме към Wasabi да обядваме, нашето най-любимо. Най-любимото нещо. Най-любимото нещо на света. И той си взе капучино след това, което... Беше вкусно. Да, имаше доста избор, но просто бързахме и не го разгледахме. Возихме се в метрото, сега отиваме до Гибли магазин, както и до Хароц. И реално докато се возим, виждам на вратата момиче. И това момиче се оказа касиерката, която беше на Build-A-Bear. Каква случайност, буквално Лондон, който е супер голям, с супер много хора. Видяхме някой 2 пъти за един ден. По пътя видяхме това много красиво магазинче. Да. Отидохме до магазин Pop-Up на Гибли. Реално чакахме на опашка там. И накрая купих доста неща. Стана време да влезнем в Хароц. Не отне много време да излезнем, беше твърде скъпо. И след че се запътихме на следващата ни дестинация, която ще разберете в другото видео. И за вечеря си взехме отново Wasabi. Вижте, за първи път получихме, виждаме, с Чарлз, понеже, нали, когато е дадения на власт в момента, винаги парите ги променят, бяха с Елизабет, сега са с него, но не са много чисто срещани и за първи път всъщност виждам хартиената версия с него. Сега е последната сутрин и ние се оправяме да ходим към летището. Буквално едва се събираме багажа. Купила съм допълнителен багаж, който в началото ми седеше в раницата, защото нямаше да взимам за 2 посоки. И дори така е пълно догоре неговите дрехи. Не знам, дано се оправим и дано всичко е наред на летището, на проверката и Ryanair, защото понякога са доста гадни и могат да се заяжат. Тип, това е много голямо, много тежко. Не ми се плаща допълнително, така че дано всичко е наред. Взехме си от Wasabi за последно закуска, понеже на предната вечер той нямаше от неговия рамен. Дойде и това време. Става 211. Трябва да напускаме. И това е. Отиваме към летището. Защото този път бяхме реално за доста по-кратко от миналия път и трябваше да си ходим. Бяхме само за един пълен ден и 2 половинки. В момента сме там, къде бяхме в началото. Ето сега. Да. От точно този влак. Точно там слезнахме от този влак. Това бяхме ние. А сега чакаме навратно.
Стигнахме доста лесно и безпроблемно, бих казал, до летището. Имам чувство, че Ние вече сме местни. Да, първият път беше доста объркващо, но сега доста лесно се оправихме. Изчакахме си самолета. След проверката отидохме до един от магазините да си вземем нашето любимо пепси. И не знам защо беше намалено по 1 паунд. И влезнахме и двамата по 2 пъти, за да си вземем още. И имахме 10 бутилки накрая. И още след това беше нашето приключение. Надявам се да ви е харесало видеото. Може да харесате, да коментирате и да се абонирате, защото следват още 2 видеа, свързани с нашето приключение в Лондон. Благодаря за гледането. До скиф! Arrivederci!